Добре дошли в първия по рода си в България софтуер университет. Днеска е особено хубав ден, защото за първ път в България вече има истинско висше образование за софтуерни инженери. Под истинско разбирам такова, което е ориентирано към това, което фирмите търсят. Защото фирмите търсят можещи хора, знаещи хора, хора, които отговарят на техните изисквания. И аз вече едно 12-13 години вървя по този път, за да стигнем до тук. Извиняваме се, че не всичко е съвсем перфектно, в смисъл залата. До вчера, до 2 часа бяхме тук и правихме кабели. Продължаваме да правим някои от кабелите и в момента. Но това са неща, които още първата седмица ще изчистят. Започваме с скромничко, с зала за 210 места. Но всеки старт е така малък и с 3000 души, от които около 1000 присъствено. Днес сме се събрали да ви разкажа всъщност къде сте попаднали, защото някои четат, някои не, някои си мислят, че сме част от Телерик, това не е така, няма нищо общо. По инерция други мислят, че аз съм ректор, това не е така, ние сме частна фирма, не сме университет, това го пише на сайта. Но имаме договори с университети, които издават дипломи за висше образование след покриване на всички техни изисквания, които така или иначе ги има. Много неща съм ви приготвил за днес, да ви покажа, разкажа какво ще учим, за професиите, за работата, за фирмите, партньори, много неща. След това ще имаме много готина сесия с въпроси, даже може и да пиеме понещичко в нашото кафе, което сме направили тук на същия етаж, за да ви е максимално удобно в почивките. И така, ние се занимаваме с истинско, кадърно, качествено образование за софтуерни инженери. Правим го години, аз лично съм вече 12 години в. Се занимавам с това, започнах началото от ФМИ на Софийския университет, водихме практически курсове, в един момент нещата не вървяха както ги искахме. След това си направихме първата софтуерна академия в България. Вече има над 25 академии по наш, по подобен модел, да не кажа наш. Даже съм направил една страничка в Wikipedia, ги има, ако напишете софтуерна академия, си излизат. Какво е софтуерна академия? Софтуерна академия е център, учебен център, който обучава хората за това, което фирмите търсят. Това е много различно от това, което ще получите, ако отидете в едно училище или в един университет или някъде друге. Само, че не ни стига само кадърното образование, ами ние даваме професия и работа на хиляди млади хора. Казвам хиляди, защото наистина и до момента хиляди са минали през нас и започнали работа. И от тук нататък ще увеличаваме, нали, аз се боря и за десетки хиляди, и за Силициева долина на Балканите в малко по-далечен план. Ние се занимаваме с това да подготвим хората за практическа работа в софтуерната индустрия и да им помогнем да си намерят работа. Те не са задължени да си намират работа през нас, но пък ако някой търси, ние сме в тяхна услуга. 10% учат при нас безплатно, това сте го видяли на сайта. За съжаление не можахме да направим абсолютно всичко, абсолютно безплатно. Може би си спомняте в Телерик, че беше така. Причината е, че Телерик наливаше няколко стотин хиляди лева на година, даже да не казвам по-големи цифри, просто като дарение за обществото. Ева, готини хора, сега нещата се промениха. Надяваме се за по-добро, защото аз имам амбиция да покрием поне 20 града в България и да минават поне 10-15 хиляди души на година през тези обучения по един или друг начин в присъствена или онлайн форма, за да може да порасне малко тая софтуерна индустрия, за да може хората да ги нахраним тези сега, защото хем са гладни хората, хем има обяви за работа незапълнени, хем няма кой да ги запълни. Нали? Малко странно. Нали? Всеки цивилизован човек би казал ми, добре, айде обучим ни хора да запълнят тия позиции. Сигурно знаете, че това са официални данни, около 22 000 работни, свободни работни места в софтуерната индустрия има към днешна дата, т.е. до края на 2015-та. Сега
колко е авторитетно това изследване, правили са го софтуерните фирми. Асоциацията на софтуерните компании, Bascom. Така че работа има. Лошото е, че нашата професия е трудна. Трудно означава, че за да станете добри софтуерни инженери, както за много други професии, ви трябват едни 10 000 часа практика, от които, ако сте сериозни, само около 3 000 може да добиете тук по време на първата учебна година. 3 000 часа за една година означава това да е основния път в живота и основното занимание за една година напред. Защо казвам една година напред? Защото първата година при нас е най-съществена. Тук добивате професия и работа за една година и това сме го правили в миналото. Около 200 души завършиха в софтуерната академия миналата година, има, виждам и някои от тях в залата. Започнаха работа, поне тия, които търсиха, защото някои не търсиха и затова не започнаха. Завършват обаче, пореже е трудно, около 15-20%. Тоест от тия, които са тук, около 20% въобще вероятно някога ще завършат. Някои ще установят, че нямат време, най-честият проблем. Това нещо изисква много, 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 много време. Изисква по 10 часа на ден за една година. Ако не го правите и тръгвате от нулата, няма да се получи. Може по 5 часа на ден за 2 години или по 3 часа на ден за 3 години, но не става без бачкане. Или ако сте свръхумни, може на половина часовете, но не става. Това е практика, практика, практика. Докато не изпишете едни 200, 300, 500 хиляди реда код, така писането да ви стане като ходенето по улицата, да го правите без да мислите, няма да станете софтуерни инженери, програмисти, девелопери и така нататък. Нещо май разместих HDMI, той ми е нов, всичко е от днеска. Но и така, ние се занимаваме с това да ви предложим много практика, много реален опит, в смисъл проекти, които са много близки до реалността. За съжаление, нямаме време да правим истински реални проекти, в смисъл 6 месеца стаж. Но това ще го правите във фирмите, наши партньори. До момента едни стотина фирми чакат на опашка за ви да станете хора, да станете девелопери и да наемат. Чакат на опашка, честно ви казвам. Обаждат се всеки ден, отпращам ги, защото просто преди да минат първите 1-2 изпита, аз не знам кой от вас ще стане за девелопер и кой някой следващ път или пък изобщо няма да стане. Това, че на някой не му се получава първия път, не означава, че няма да се получи от втория път. Отново така, професията е трудна. И за доказателство да вземем следния пример. Колко ресторанта има в България? Сигурно са много повече от софтуерните фирми. Да не кажа стотици пъти повече. В тях има по 5-6 човека в кухнята. Или в по-малките има по 1-2. Значи имаме много повече готвачи, отколкото софтуерни инженери. Отворете един сайт за работа и вижте кое се търси повече. Софтуерен инженер или готвач. Без да обиждаме готвачите, явно да започнеш там стаж, картофо резач и да правиш таратори салата, не говоря за майстор готвач, явно не се изисква толкова умения, колкото за програмист. Тоест, за да почнеш като абсолютно начинаеш, абсолютно там най-обикновен стажант-програмист, ти трябва от половин до една година яко бачка. В кухнята не е така. Може от първия ден да направиш салата. Ето това е разликата. Нашата професия е трудна. И това е причината толкова много хора да се търсят и толкова много да трудно да се запълват тия позиции. Така е в световен мащаб. При нас 20-30 хиляди се търсят. В Европа официалното изследване беше 900 хиляди на Европейската комисия, в света са няколко милиона. От 2000-та година насам, откакто аз работя на пълен работен ден в тази индустрия, до сега е имало само два момента, в които е намаляло търсенето. Никога не е спирало, разбира се. Само два момента, в които е намаляло. Първият път беше 2001 година, когато се спука .com балона. Вторият път беше 2008 за кризата. И двете кризи бяха около 6 месеца, намаляха темповете на наемане на хора. Тоест, не търсеха десетки хиляди, а търсеха 1000. Това беше. В
Вероятно ще запази и за напред. Кризата в образованието за софтуерни инженери е брутална в целия свят. Да, изключения правят разни университети, като MIT, Harvard, Stanford, Berkeley и подобни. Само че имайте предвид, че там материала на входа е много висок качествен. Когато 200 души се борят за едно място от целия свят, тогава може да се представите какви хора влизат там. Тия хора само да им дадеш учебници и да им кажеш учете, те ще стават по-добри сигурно от большинството от хората тук в залата. Предполагам. Просто това е селекция. Отделно, че нали, все пак там работят хора, ето преди обяд преподава в университета, след обяд работи в Google. Нали, това е разликата. При нас е нещо подобно. Большинството от лекторите, които ще видите тук отпред, вечер водят курсове, а денем работят по проекти в реалната софтуерна индустрия. И ако продължим концепцията за образование, може да се каже, че в България медицината е долу-горе на ниво и образованието. Познайте що. Защото доктора излиза от пациента и влиза в лекции. Ето за това. В нашата индустрия го няма това. Кажете ми колко професори работят в частни фирми по реални истински проекти от традиционните, ги наречем, университети. Та, ние в крайна сметка ние даваме качествено образование, което обаче изобщо не е лесно, което е сериозно, което изисква много усилия от вас и с което ще успеят да се преборят 15-20, айде ако правите някакви чудеса, до 30% от вас. Няма как от всеки да стане добър. Това не е възможно. Това е във всяка професия. Ето, замислете се колко хора от вас са пробвали да играят в футбол и колко от тях играят добре. И колко от тях играят добре на ниво национален отбор. Нали? Във всяка професия е така. И така, след 10 години работа в такива курсове за обучение и няколко хиляди инженери в софтуерната индустрия, ние успяхме да се преборим, най-накрая да имаме и диплома за висше образование и затова се наричаме софтуерен университет, макар и нали, да не е съвсем точен този термин, просто това е маркетинг. Мама и тати иска детето да е инженер, да има диплома за висше и да е завършил университет. И това даваме на мама и тати. Мама и тати не осъзнават, че дипломата и за туалетна хартия не става, защото е твърда, че никога няма да им се случи да им иска някой, особено някой, който разбира, освен, нали, не говорим за държавните фирми или за държавните училища, примерно, където ти иска диплома, говорим за сериозния бизнес, например Google. Google официално обявиха, може да го намерите из медиите, че не изискват диплома за висше образование и по никакъв начин това в тяхната фирма не е предимство. Други фирми негласно го прилагат. В България, ако изключим някакви държавни фирми, няма фирма, която ще ви иска диплома. Понякога в обявите за работа пише, че иска диплома и идеята, знаете ли това е? Просто да оценят някакви хора, които са учили за трактористи, да не им кандидатстват. Тоест, дипломата е все едно, един вид доказателство, че все пак имате някакъв поне минимален интерес към компютри, IT и програмиране. Затова, ако някъде в България, някоя фирма софтуерна, ви иска диплома за висше образование, това е причината. Повярвайте ми, аз лично съм пускал обяви и съм слагал такова изискване на времето. Точно за да оценят трактористите. Защото идват трактористи, не са възвани. И така, с какво се занимаваме ние? Предоставяме една образователна система алтернативна на държавната. Образование за софтуерни инженери или простичко казано програмисти и неща около програмистите. Това може да са инженери по качеството, QA инженери, това може да са бизнес аналитици, това може да са системни администратори, това може да са специалисти по база данни и така нататък. Наричаме ги общо софтуерни инженери. Това са хора, които хващат един софтуерен проект от А до Я и го правят. От изискванията, от работа с клиента до пускането на този продукт и дори и маркетирането му на пазара. Всичко това, най-вече техническата реализация, е софтуерно инженерство. Няма да се намесваме с дефиницията за инженер на другарите от техническия университет, така че приемете, че пак това е рекламен термин.
Според някои твърдения, ние не произвеждаме софтуерни инженери, защото хората не учат диференциални уравнения. Нека да си ги учат. Там. При нас обучението е разделено на нива. Нивата са нещо като семестри, т.е. това са цикли от 4 месеца. Имаме 3 цикла от 4 месеца в годината, 3 учебни нива. В година, 2 години е образованието при нас, като първата година е, да го наречем, по-важната година, по-съществената. При нея добивате професия и започвате работа по план. След това, втората година е вечерно време, идвате, ако имате желание, не, няма да се задължите ни присъствие до тогава, и защитавате проекти, практически проекти. Долу-горе, това е при нас. Оттам нататък, още една или две години, зависимост от университета и специалността, която сте си признали, имам предвид университети по официалната държавна система, вие може да си доучите или да си изпълните техните изисквания, както се разберете с тях, така че да имате валидна диплома за висше образование, толкова призната, колкото е призната и до момента. В смисъл, MTN колежа, с който работим, това е първия, нали, наш партньор, е от близо 15-20 години, не съм проверял на пазара, и през него са завършили десетки хиляди души, нали, които си имат дипломи, не знам дали са им трябвали, най-вероятно не, и си работят в България или в чужбина. Та, ще обърнем повечето внимание на частта с дипломите за висше образование, след като завършите този курс и след като се преборите да си вземете приемния изпит. Няма смисъл сега да губим времето с разни подробности, ама как се класираме за общежитие, ама ще имам ли карта за транспорта и т.н. Просто стигнете до това да го приемем, тогава ще дойдем наред. Факт е, че сме се погрижили да имаме и общежитие, и карти за транспорта, и валидна диплома за висше образование, но това са допълнителни услуги, това са екстри. С или без диплома, вие може да работите, с или без диплома, ако не можете да програмирате, няма да имате работа. Факт. Както в момента имаме кафе, за да може да ви е удобно, нагласили сме ви студентски цени, за да просто да ви е комфортно. Кафенце 50 стинки, водичка 80, примерно, някакви такива неща. Само и само да ви е добре, но това е екстра. И без нея ви може да станете софтуерни инженери добри. През тия две години ние преминаваме около 25 практически курса. Наблягам на думичката практически, защото те наистина са практически. Тоест, във всеки един курс ви пишете софтуер. Вие програмирате, вие произвеждате. Например, в началните курсове ще ви накараме да направите някаква игра като Тетрис, например. Това ще можете още първите няколко месеца да го направите. По-нататък ще правите по-сложни неща, например мини Facebook, или мини Twitter, или мини Foursquare. Ето такива проекти. Вие ще имате 20-тина такива практически, истински проекти, които да запучите в CV-то. И като отидете ви кажат защо нямате опит, вие ще им кажете как ще нямам опит. Аз имам една година опит, ето имам 15 проекта. И това си е опит. Защото опит не е само нещо, където си работил на заплата. Аз като малък, примерно, може да съм бил градинар, да съм помагал на дядо ми и да имам 10 години опит с земеделието. И мога да кажа, че мога да си посадя домати и да го направя доста по-добро от това на пазара в момента. Въпреки че не съм работил за това, не съм учил за това, просто го мога. И при нас така ще стане. Вие просто ще можете да програмирате или няма да завършите. Това са двата варианта. По никакъв начин няма да правим компромис с качеството. Това, че някой от вас ще плати някаква си таксичка, не означава, че ние ще го пуснем напред. И сме го измислили много хитро. Той, който не си вземе изпитите за второ ниво, да кажем, не отива на трето. Ако иска, може да си плати таксичка и да е пак на второ. Другия вариант е да се ходи. Това са вариантите. Или пък да мине онлайн, което пак е с някаква таксичка, но ние сме добри, защото не правим компромис с качеството, имаме високи изисквания, както и фирмите на пазара имат високи изисквания и ние ги покриваме.
Шесте нива по 4 месеца са без почивка. Имайте предвид, че е малко сбръчкащо като натварване. Максимума, който ще отпуснем, са 3-4 дена, август месец да отидете на море. Това ще бъде почивката. По Велик ден не се почива, на 3 март се учи и т.н. Ние сме в частния бизнес. В частния бизнес има срокове. Ако един ден работите в американска фирма, пукаем на тях за 3 март. Ще видите. Ще има дежурни, които на 3 март просто ще работят, защото 3 март в САЩ и Канада не е почивен ден. Така, втората причина да направим нещата толкова интензивно и да разбръчкаме от учене, който е бил в софтуерната академия, тук има в залата, разкажете им, вярвайте ми, сбръчкате се от учене или отпадате, в смисъл няма. Това са вариантите, тук има хора, ето, кимват. Така, причината е първо, че вие нямате време да инвестирате 5 години. Представете ли си ви 5 години да учите, да след 5 години евентуално да се надявате, че още ще се учи Java и ще ползва Java в индустрията, да кажем, или PHP, а че няма да има някакъв нов език, който още не сме го чували. Така, и 5 години кой ще ме храни? Нали, виждате, че ние не можем да го направим 5 години. Всъщност, аз на времето ги правих тия курсове по 6 месеца. Но се оказа, че не даваме достатъчно на хората и те стават прекалено джуниор. И след това трябва още 2 години да стигнат това ниво, което ще им дадем за още 6 месеца. И затова го направихме абсолютния мега минимум една година целодневно. Това е абсолютния минимум съвсем такъв от знания, така че да станете добър джуниор. Не казвам, че в индустрията не работят някакви хора, които са учили един месец или са прочели една книжка. Има, но те не са добри. Ако искате да не сте добри, не е тук място. Ние се борим да го направим добри. Който е дошъл да стане къв да е програмист, а не е добър, може и да не е попаднал къде трябва. Къв да е програмист, направо да си фаща един билет за Индия и там много добре ще се пласира. Може би ще знае английски по-добре от тях и ще може да кори HTML по-добре от тях. От повечето индийци, защото и там ма добри. Та, при нас има присъствено обучение, онлайн обучение и наблюдател. Нека да обясня какво означава това. Присъствено обучение означава, че се идвате в учебните зали, имате нещо като лекция, смисъл с демонстрация на живо, някой пише код пред вас, показва ви как се случват нещата, демонстрира ви, отговаря на въпроси и така нататък. След това правим една почивка и започвате упражненията. Препоръчително е, не днес, по принцип, да си носите собствен лаптоп, ще бъдете инструктирани, нали, какво да инсталирате, откъде да го вземете, как да го настроите и така нататък. И след почивката вие си правите упражнения в клас. Упражненията в клас се правят с наличието на 10 асистента, които обикалят около вас и ви помагат. Ако са недостатъчно 10, ще добавим още. В момента сме видяли с опита си, че за 200 души 7-8 до 10 човека е напълно достатъчно. Това са хора с опит, които програмират, работят тая професия, които да ви показват. И по този начин, събирайки много хора в една зала, макар и може би да не е най-комфортното възможно нещо, ние успяваме да докараме някаква цена, която е съизмерима с държавните университети, които получават по 1500 лева на човек на година допълнително от държавата. Но такава ни е държавата и законодателството. Да се върнем на другите планове. Онлайн обучението е дава възможност да гледате всички видеоматериали. Всичко, което се случва в тази зала, ние го записваме на видео и го качваме до края на деня обикновено или максимум на следващия ден в YouTube за публично гледане. Дава възможност да се обучавате чрез гледане на материали и правене на домашни. 10% гледане, както и при вас. 10% това, което слушате в момента и 90% работата да пишете на клавиатура и да продуцирате source code. Няма друг начин да се учи. Човек може да се учи само по един начин, чрез правене. Всичко останало е зубращина. Ако се готвите за тест по история, може да учите с четене. Ако се готвите за бачкане, става с бачкане. И така, онлайн обучението ви дава възможност да учите
онлайн, да се явявате на изпити, да участвате за сертификати и да се борите и за диплома за висше образование. Силно изобщо не го препоръчвам пред присъственото. Разликата е огромна и тя е абсолютно базирана на моята статистика. Моята статистика показва, че 3% от онлайн студентите до момента са завършени. 3%. И в същото време кандидатите за онлайн са 5 пъти повече. Що? Защото те си мислят, че сега ще запиша едно курсче, един път седмището ще гледам едно видео и ще става програмист. Ами не става. Който гледа, защото това го записваме, предварително не знае, че с 2 часа на седмица не става. И с 2 часа на ден не става. Бе, не става, бе, пробайте. Като не вярвайте, пробайте. Сега, ако човек е някакъв много умен, много талантлив, работил е нещо подобно и т.н., може евентуално дори да работи и да завърши. Но пак, това са от 3 до 5, айде до 10%. Да. Онлайна е предназначен за хора, които вече владеят тая професия и идват тук да се вземат сертификати и дипломата за висше образование. Има хиляди такива в софтуерната индустрия. Някои от тях ще ви преподават. Това са хора с по 10 години опит, които просто са тегли една майна на диференциалните уравнения или на твърдостта на бетона и не са завършили и не са взели диплома. Хиляди са такива, обикновено даже най-кадърните хора са така. Повечето CTO-та, технически директори или синият тим лидери в големи сериозни фирми обикновено нямат диплома. Що? Ами защото са почнали да бачкат здраво докато са студенти и са зарязали. Не, че не е толкова трудно да вземеш онлайн диплома, тя просто не ти трябва. Те са умни хора, разбрали се го. И така, някой ден пък може ти затрябва. Да знам, аз за мен се замислям. Сега имам някакви дипломи, имам бакалавърска, имам магистърска, имам докторска, PhD. И едната ми трябваше да взема другата, другата ми трябваше за третата, третата не ми трябва. Долу-горе това е случая в момента. Да, пък тази за основно ми трябваше да завърша средно, тази за средно за да запиша висше, след това завърши бакалавър, искаха ми бакалавърската да запиша магистър и след това ми искаха магистърската диплома за да пиша доктор и докторската даже не си е славна визитката. Защото малко е обидно да те наричат доктор, в смисъл или доцент, или ректор, или професор, нали малко не ги харесвам тия неща. Та, да се върнем на онлайн обучението. Значи, и на плановете. Присъственото обучение е якото сериозното. Защо? Защото то малко или много гарантира, че ви ще се отделите цялото свободно време и цялото време, което ще освободите и ще ви стане свободно за програмиране. Тоест, това да работиш или айде да учиш паралелно не е невъзможно, малко тежко. Имам предвид в някакъв там университет от уния, дето искаме да дадем алтернатива на тях. Възможно е, много често се случва даже хора от техническия университет, които са видяли, че нищо няма да учат там, да дойдат при нас и да учат сериозно при нас за знания, а пък в техническия за диплома. Не е невъзможно, разсрочваш малко изпити, това нова, вземаш там по 2-3, припишеш тук таме, знаем как е в тия места и го завършваш. Но по принцип присъствено обучение, това е сериозното, означава 8-10 часа на ден, понякога и събота и неделя, понякога и нощем до 3 часа, правене на проекти и така нататък, за да владеете тая професия. Онлайн обучението, ако може да отделите пак по 10 часа на ден, едната е с присъствието. Няма проблем. Да, единствено няма някой, като имаш въпрос, кога да питаш, но ще питаш във форума. А във форума всички отговарят, защото това е част от оценката им. В смисъл, да, са точки. Аз ще ви разкажа и за точковата система след малко. Третото ниво или план е наблюдател. Наблюдател означава, идваш безплатно да слушаш, т.е. ти не идваш, ходиш в интернет и просто нашите материали ги има безплатно. Толкова безплатно, колкото в Курсера може да запишете безплатно и да ходите, да слушате някакви курсове, нали? Курсера, познато ли ви е? Добре, както Курсера, Khan Academy и другите такива онлайн платформи. Това е наблюдател. Тоест, той е пасивно. Няма изпити, нямате право на изпити, нямате право на присъствие тук
и нямате право на сертификати, дипломи не че ви трябват, но хората искат сертификат. Значи ако не го искаха хората, аз сертификат няма да дам, защото сертификата е това да започнеш работа в хубава фирма. Това ти е сертификат. Това ти е целта. Всъщност, има ли някой от вас в залата, който е дошъл тук, за да вземе професия и да работи? Да, аз. Чакай, видим се. Има ли? Дигнати ръце. И тук има. Аз ще се разпознайте накрая, да видим кой се изправи. Затова аз снимам. Добре. Има ли някой, който е дошъл за диплома, пък не иска да работи? Значи сме си подбрали правилно хората и сте попаднали наистина на правилното място. За съжаление не мога да обещая, че при всички ще се получи, защото това е много, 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 много бачка. Наистина е за някои хора дори съсипващо. Имаше един колега, една година, вика, от как се заряза гаджета, за да уча при вас, вика, една година съм ръчна. След това завърши. Сега имам гадж пак. Не само. Така че не е само това, нали? Добре. И така. Плановете може да ги видите и на сайта ни. Планове. Те са разписани. Безплатното така, наблюдател, това е, имате право да гледате курсовете и това е. Нямате право на изпити и подобно. Онлайн е, това е с едно сертификация, така го гледате. Тоест, понеже обучението е безплатно, всички лекции са безплатни, всички учебни материали са безплатни, те са по Creative Commons лиценз, те са собственост на фондация Software Университет, която ги развива и ги подарява на целия свят. Ще видите, че един ден университети ще напрекопира, че почна да водят курсове по нашите материали и тогава ще кажа, ева, направих промяна в тая образователна система, макар и малко. Така, може да гледате на онлайна като просто сертификация. Правото да се явиш на изпити. Това е онлайн. Защото наблюдателът, правото да ги прави, да гледа учебните материали, той вече го има. И това е безплатно. Присъственото е същественото. В момента сме докарали някаква цена, която е близка до специалност софтуерно инженерство, на което само заглавието му е такова, в Софийския университет, което аз винаги казвам, че е най-малкото зло. Нали? В смисъл, понеже всички университети не са окей и не те подготвят за софтуерната индустрия, все пак има някои, които са ужасно зле и някои, които са по-малко зле. И всъщност Софийския университет е така малко, по-малко зле. Причината е, че първо там, тук там има и читави преподаватели, второ не се учи Фортран, все пак са малко по-съвременни неща, и третото е най-важното, че пускат професионалисти от индустрията да правят изборни курсове, а тия хора са в час. В Техническия университет това е може би най-голямото зло въобще, което е свързано с софтуерно инженерство. Т.е. най-лошият вариант, по който човек може да се упропасти живота, ако иска да стане програмист, най-лошия, т.е. много по-добър е да не запишеш никакъв университет, е... Ма ви това... Има ли някой Технически университет? Научиха ли да програмирате? Това е положението. В ФМИ, който иска, може да се научат да програмира. Та, куре, защо отворих тая тема? Защото иска да ви кажа, че в ФМИ е 375 лева семестър. При нас е 390. Причината да успеем да докараме така цена е, че правим обученията масови. В една зала, с 200 души, макар и това да не е най-комфортното, макар и може би не всички да виждат всичко до край, затова ще имат лаптопи и затова ще имат и видео да си гледат вкъщи допълнително, успяваме да го докараме така. Надяваме се да успеем и ние сме предприемачи, и ние сме стартап, и аз в момента бачкам много, не спя, нощен връзвам кабели, след това отивам да правя лекции и презентации, ден е воля, живея почти без пари, плащам на майстори, нямам нито един лев приход до момента и аз съм предприемач, заедно с моя колега Христо, но ние вярваме в тая идея. Дет се вика, ако спечеля, печели цялата софтуерна индустрия, ако загубя, ще става програмист. Това го мога.
Работил съм го много години наред, то в сериозни фирми. Най-интересното, може би, за вас е... Само пусна един увеличител. Сори. И може би стипендианта по успех, който е за тия, които ще бъдат отличници. Специално за вашия випуск, отличниците или тия, които ще имат най-високи резултати на първия изпит, демек финалния на първия курс, те ще учат безплатно. Безплатно означава, че получаваш това, което получават хората присъства, но не плащаш. Нямаме някакви стриктни ангажименти за безплатните, поне за момента. В смисъл, не ги караме да подпишат договор, че се продават душата и, нали, нямат право да напускат или трябва да работят за 100 лева, като завършат, нали, защото сме им дали безплатно. Не, няма такива ограничения, просто са безплатни. Надяваме се, част от тия, които са стипендианти най-добрите, след това да станат асистенти за следващия випуск. Те ще искат да го правят, защото пък това им дава точки и им увеличава шанса и следващия семестър пак да са безплатно. Безплатното е по семестри или по нива. Тоест, ако си бил отличник в началото и след това не си отличник, ами спираш да си безплатно. Вижте колко е готино. Има състезателен ефект. И така, да се върна тук. С това се занимаваме ни, с точно това нещо, което един университет трябва да дава. И това е фундаментални знания, но не само, плюс практика. Като тук трябва да коригирам другарите от другите. То не трябва и да се сравняваме, защото да сравняваш космически кораб с каруца, не са от един клас, нали, или може би ги това, че са превозни средства е общото, но ние се занимаваме с тия фундаментални знания, които са фундаментални за нашата професия. И това, повярвайте ми, не са диференциалните уравнения. Направете, ако искате анкета сред 500 добри програмисти и ги питайте колко от тях ползват диференциални уравнения и са щастливи от това, че няма да са ги учили и това им е полезно за работа. Причината в тия места, където сте си давали парите и нищо не сте научили за програмирането, да има диференциални уравнения, че просто професор Иванов няма часове. Това е причината. А професор Иванов гласува програмата. Просто системата е порочна. Тия, които трябва да усъвременят програмата, са тия, които трябва да се тръгнат. Всъщност, ако тя бъде усъвременена. Това е истината. Така че университетите няма да се оправят. Не знам защо частните не се оправят. Явно не има добър менеджмент, защото не е много трудно да намериш кадърни хора, да ги назначиш, да намериш някакви доценти да се подписват вместо тях, защото няма как, нали, доцент и кадърен, рядко има засичане. Не е изключено, но рядко, в смисъл, говоря добър програмист. Случва се, но е рядко. И така, ние учим комбинация от фундаментални знания. Фундаментални наричам тия знания, които и след 10 години ще са валидни. Простичко казвам, като се научиш да мислиш и след 50 години ще ти върши работа. Като се научиш да търсиш в интернет, ама ефективно, и след много години ще ти върши работа. Като се научиш на алгоритми, пак след много години ще ти вършат работа, ако продължаваш да практикуваш нашата професия. Така че фундаментални знания са тези, които са устойчиви във времето. Много простичка е дефиницията. Разбира се, че най-вероятно не е същата като на хората, които забиват в глупави теории. Плюс съвременни технологии. Защо? Защото съвременни технологии ви трябва да се намерите работа. Хората не търсят Fortran. Отворете един сайт за работа. Не търсят нито Visual C++. Тия технологии отпаднаха. Престанаха да се ползват. Хората искат да знаете, да можете да владеете, да практикувате, да умеете да работите с тези технологии, които ще излязат 2015-2016 година. Не с последните, а тия, които предстои да излязат. Или в крайен случай с тия, които са актуални към днешна дата. По тая причина ние се борим винаги да преподаваме най-новото, това, което сега е в бета, в алфа, предстои да излезе и така нататък. Примерно, Java 8 още не е излязло, но ние абсолютно със сигурност ще бъдем на Java 8. Няма смисъл да учим на Java 7 и след половин година вашите знания отново да са неактуални. Идеята е, че след една година тия от вас, които завършат
така усилената, интензивната част на нашия курс да са адекватни към този момент, в който излизат на пазара. И така, какво са за нас фундаментални знания? На първо място да можеш да програмираш добре. Да, това е фундаментално и то не е знание, а умение. Просто да можеш да програмираш. Което означава да пишеш качествен код, което означава да мислиш, което означава да можеш да решаваш задачи, което означава да можеш да търсиш в интернет и да си решаваш проблемите, което означава да можеш да дебъгваш, да можеш да пишеш алгоритми, да можеш да... въобще нужно е това аналитично мислене или алгоритмично мислене, което го наричат. Но фундаментални знания са алгоритмите. Това е може би някакво засичане. Има дори държавни университети, където се учат алгоритми, въпреки че там се доказват теореми предимно и по-малко се пише код. При нас алгоритмите са писане код, структури от данни, алгоритми. Обектно-ориентираното програмиране като парадигма е фундаментално знание за нашата професия. Това е парадигма. Нали това ви обясняват професорите в университет? Тук учим фундаментални знания, човек, да има дълбоката, широката рамка. Да, и при нас учим фундаментални знания, само че правилни. Защото те учат тия фундаментални знания, които са били фундаментални 69-та година, когато те са завършили, и то за тяхната специалност, защото тогава информатика и програмиране не е имало. Така, продължаваме с фундаменталните знания. Web технологиите и начина, по който работи интернет и web приложенията, са фундаментални знания за нашата професия. Няма избери web технологиите да изчезнат. Има избери останалите технологии да изчезнат. Базите данни, като концепции, като парадигми, като изчислителни модели, това са фундаментални знания. Да знаеш как работи един индекс, защо работи, защо на SSD диск е по един начин, а на традиционните дискове е по друг начин. Как работи Better World, как работят тригерите, по какъв начин съхранените процедури ускоряват работата с релационни бази данни. Не релационният модел, какво означава документен модел? Защо MongoDB направи революция в света на базата данни, например? И как? Ето това са фундаменталните парадигми. Това са знания, които сега ще ги научите, тия, които завършат, разбира се, и стигнат до там, и след 15 години ще ги ползвате. Концепт, релационният модел не е излязъл от употреба. Аз лично съм карал в MA курс по база данни и там ме караха да доказвам теорема. Абсолютно идиотски безполезен беше този курс. При нас изхождаме от практиката, но подпъхваме около нея фундаментални знания. Само един пример ще ви дам. Вие решавате задачки за форцикъл, но аз ви давам задачата да излезете от лабиринт, където ви трябва да помислите малко, да потърсите алгоритми, да видите сега с рекурсия или ще подходите, което не е най-добрия вариант. Ще разберете ли какво е търсене в ширина по метода на вълната, и след 3 дена борба или 3 часа или 5 часа плюс консултация с колеги във форума, да се научите да решите тая задача. Ето, през този процес просто трябва да преминете. Това се нарича опит, натрупване на опит. И това са точно фундаментални знания. Ние ги подпъкваме в другите предмети. Дори да нямаме предмет, да кажем, криптография, еми, вие ще ползвате някакви хешове, криптиране и такива неща, като част от други задачи. Мобилни технологии. Еми, фундаментални знания са за днешния софтуер инженер. Така е. Без мобилни технологии сте наполовина софтуер инженер. Може да работите, да, но някак си не сте цялостно изграден. Софтуерното инженерство. По какъв начин да се организирате работа? Какво е скръм, например? Какво е камбан? Как ефективно да разпределяте задачите и да ги траквате и да си организирате работа? Как да релисвате? Continuous integration, например, unit testing, test-driven development. Това са фундаменталните знания за нашата професия. И който и професор да ви изкочи и да каже test-driven development, това не е фундаментално знание, това са някакви технологии на някакви си измислени хора. Питайте го дали е работил в сериозна фирма като програмист. Няма такъв. И така, ние махаме излишните математики. Това не означава, че няма математики. При нас има математики, но те не са диференциални уравнения. Например, да изчислиш сложност на алгоритъм е чиста математика. И тя ви трябва. Да знаеш една програма преди да я изпълниш, дали ще е бърза или бавна. Това ще те го учи.
В курсовете по интелигентни системи, където правим, да кажем, разпознаване на текст или разпознаване на говор, там има математика. Там са скрити марковски модели, но ние няма ви доказваме теорема, ви ще ви покажем как се прави и как работи. Евентуално, ако направи курса за машинен превод, ще видите, че може без математика да превежете от един език на друг, въпреки че отново математиката е брутална. Ако искате да я разберете изцяло, не е тук мястото. Просто отидете в някои от големите университети, инвестирайте 3-4-5 години от живота си и ще я разберете. Нямаме излишни теоретични предмети. Винаги давам примера, който е брутален и който е до ден днешен валиден, че софтуерните инженери в Техническия университет учат за твърдостта на бетона. И ако не научат по какъв начин бетона става по-твърд, когато там го пече слънцето и атмосферните влияния, не могат да стават програмисти. И не могат да се вземат скапаната диплома. В ЕМИ се учат диференциални уравнения, топология, комплексен анализ. Значи, аз се броих един път смислените и безсмислените предмети от ФМИ, като си отвориш книжката, и се оказа, че 70% са безсмислените. Даже там има функционално програмиране. Ами то е фундаментално, но не е теорема. Не е доказателство на теорема. Да, хубаво да сте чували машина на Тюринг. Готино нещо е, то се учи в дискретната математика. Една от малкото математики, които са смислени за нашата професия. Знаете, краен автомат. Но и да не сте ги чували, вие ще се сблъскате. Вие ще имате поне 5 задача за упражнения, където ще ползвате автомати. Може евентуално даже и да не знаете, че са така се наричат. И така, много фундаментални знания ще учим. Парадигми на обектно ориентирано, на процедурно, на функционално програмиране, ние ги вплитаме в курсовете. Така че може би някой път ще кажете, е, тия нямат курс по функционално програмиране, какви са тъпи. Ще ползвате функционално програмиране до счупване. Всеки ден. В всичките си проекти с база данни. Щете или не щете с Lambda, ще работите. И така нататък. Много практика ви очаква. И ако си мислите, охо, това е лека програмата, бе, само един път викат на седмица или само два пъти. Не е така. Останалите 90% от времето е работата в къщи, или ако тук се събирате, когато е свободна залата, сте добре дошли, или ако се събирате някъде на групички, или в кафето, или някъде другаде, това е съществената част от вашето обучение. Тоест, ние тук обзето ви показваме някакви неща, които ви трябва да ги научите чрез писане, чрез практика, чрез домашни, чрез уроци, чрез гледане, чрез информация, търсене в интернет, чрез пробване, чрез това да ти се щупи да го оправиш, да ти се щупи пак да го оправиш още 10 пъти, чрез проекти, чрез това да пишете 5 човека 1.6 да го щупи, ще видите какво означава teamwork и така нататък. Като говорим за teamwork, отваряме ли сте някой сайт за работа и обърнете внимание, има ли фирма, която да не иска екипни умения? Има ли така? Много са малко. По изключение някъде, някой може и да не му трябва екипни умения. Добре, как ги натрупвате тия екипни умения? Аз съм бил в традиционните университети. Там можеш да правим по двойки, по тройки проекти, винаги аз го правих, освен ако не е математика, тогава го правиха другите. И накрая го защитахме заедно. Ами тук той номер не минава. Първо, защото хората са по-мотивирани, искат да се научат, не искат да се пропуснат teamwork. Второ, защото ние имаме много готина система, която мониторва вашите действия. И всъщност следи всеки един от хората, всеки един от дните, които има да работи, какво точно е работил. И става вече твърде много усилията, за да измамиш системата, по-добре да седнеш на задника и да си направиш и да си участваш толкова, колко ти позволява уменията. Така че екипни проекти ще имате много. В първия курс, който сега предстои C-Sharp Basics, няма да имате екипни проекти. Много от нещата няма да са вкарани. Още и системата с присъствието, там няма да ви раздадем картите за входа, където се чекват и че сте били тук. Но от втория курс нататък, всеки един курс ще имате teamwork, който обикновено се пише последната нощ преди защитата, защото просто защото си мисли, че ще стане за 2 дена, не става за 2 дена. Както и тая зала мислихме, че ще стане, нали, последната седмица, но не става. Пълно. И така, екипните проекти са, може би,
ще ви бъдат най-любимото занимание, наистина са най-полезни, защото ние ви даваме да направите един цял проект. И възблъскаме с реална среда. Примерно да направите мини Фейсбук, 4 човека. Единият ще прави около базата, бекенд, другия ще прави фронтенд, третия ще прави някакви допълнителни модули. Тук се сблъсквате с това как да се разделите работата. Управление на проект, менажиране. Как да се спазвате срока. Как да се преборите с Пешо, дете обещал, че е готов и не е готов. Това, между другото, е един от най-големите проблеми, както в нашите тренировъчни екипни проекти, така и в реалността. Аз разчитам, че майстора ще е монтирал този проектор в 11 часа. Идвам в 11 часа и него го няма. Какво правим? Отивам за анкери, вземам дрелката и го монтирам. Едно от решенията. Второто решение е да звънна на друг майстор. И се надявам с него да стане. Сега момчето си ги монтира на време, просто пример давам. Както виждате, ги има. Но нямаме ток. Нали? Ще сблъскате с реалността. Нямаме ток в цялата зала. Както също виждате, сори там за някой може би не вижда всичко, но това е положението за днес. За утре да се надяваме по-добро. И така, стигнахме до учебния план. Учебният план е разделен на нива. Ниво 0 е абсолютни основи на програмирането. Не е задължително да го карате, може да отидете само на изпит. Обръщам внимание специално за онлайн хората, че възможността да отидете на изпит означава, че трябва задължително да кандидатствате за софтуерния университет, т.е. там CV, cover letter, както се изисква. И след това трябва задължително да сте записали за този курс онлайн. И вече, ако искате, гледайте видеята, ако искате, не ги гледайте. Ако искате, се гответе, ако искате, не. На изпита, ако се справите добре, ще ви го признаем. Нашата стратегия е такава, за да не ощетяваме хората, които знаят, и за да толерираме по някакъв начин хората, които са старателни и полагат усилия, ние сме направили така точкова система за всички курсове. Точковата система е следната. Ако имате ужасно висок резултат, близо до максимума на изпита, всичко останало не го гледаме. Имате отлична оценка и толкова. Ако имате обаче средно, не баш максимум, ние гледаме точките. Имаш точки от домашни, имаш точки от присъствия, и събираш точки от разни екипни проекти, събираш точки от това, че помагаш на другите, от активност във форумите и така нататък. Дори ще има точки за това, че участваш в преподавателския състав като асистент, или дори да направиш курс в родния си град, което ще ни е една програма за малко по-напред във времето. Нали, трябва все пак 20 града да обхванем. Вижте сте хората, рече, говорите тия курсове по градовете и ще печелите точки. За какво са ни тия точки? За да се класирате високо. За какво трябва да се класирате високо? Ами много простичко. Някои от вас ще бъдат стипендианти и ще учат безплатно. Те са с високите точки. Някои от вас ще имат възможността да отидат на стаж във Фейсбук в Силикон Вели и ще получат от Фейсбук билет безплатен да отидат там и възможността 4 месеца да са там да получават 70% от заплатата, която нормалните програмисти във Фейсбук джуниор получават. И познайте кои ще са тия. Тия с най-многото точки. Така че състезателната система е долу готино изградена и е тествана вече много години наред. Аз я ползвам от 4 години насам ежедневно. Тя работи. Работи особено добре за хората, които искат да постигнат нещо в живота. Разбира се, стажовете няма да са само във Фейсбук. В Silicon Valley имаме достатъчно много българи, да кажем над 1000 души, които само от моите лични контакти ще ви намеря стаж. Или пък работа. Аз не искам всички да отидете в Silicon Valley и да останете там. Моята мечта е да отидете там, да вземете малко ноу-хау, да се запознаете с някакви инвеститори и там други и да дойдете тук и правите стартапи. Защото това е Силициева долина. Място, където хората чрез високи технологии правят чудеса и преобръщат света. Затова не трябва топ образование и малко предприемачески нюх, хъс, нещо такова. Да се върнем на учебния план. След нулевото ниво предстои приемния изпит по програмиране, който едновременно е финалния изпит за нулево ниво. Нулево ниво, това е абсолютни основи на програмирането в стил променливи цикли и до там. Долу-горе да може да пишете код, да може да направите
някакви задачки в стил нарисувай коледна елха. Направи. Виждали сте такива? Сигурно сте виждали. Който не е виждал, ще види. И не е сложно. Първото ниво са основи, които са еднакви за всички професии, да ги наречем професии или специалности при нас, които са един вид по-малко от всичко. Защо е необходимо това? Ами, аз вече ви разказах, че ние се борим да ви създадем фундаментални знания и умения. Едно от нещата е се научите да мислите, друго от нещата е се научите да учите. И двете ще ги добите или няма да завършите. Ще имаме отделно курсове как да четем една книга 1000 страница за 2 часа и подобно, дори ще имаме практика и ще го правим. Но това са странични допълнителни неща. В първо ниво ще минем набързо през Java, HTML и CSS, правене на сайтчета, през PHP и през JavaScript. Долу-горе ще учим върху Java, PHP и JavaScript подобен материал на този, който учите на нулевото ниво. Така че тия, които се справят добре на нулево ниво, имате добри шансове и на първо да се справят добре. Материала не е по-сложен. Долу-горе са еднакво сложни, са на нулево и на първо. На второ вече е много по-сложен. Второ ниво и трето са най-трудните. И второ ниво да ме, ако сега започнете, април месец би трябвало да имате изпит, май месец започвате, май, юни, юли, август е първо ниво, от септември нататък е второ ниво, където е вече почвате да придобивате някакви неща, които са така фундаментални, например курса по качествен код, където ще учите unit testing, test driven development, как да пишете софтуера кадърно, а не просто да го пишете. Ще учите програмиране на по-задълбочено ниво, обектно ориентирано програмиране, включително и зависи там от направлението, ще го разделим на, така, на групи. Едни ще поемат в посока, да кажем, C-Sharp, други в посока Java, евентуално за продължение с Android, трети ще поемат в посока PHP и така нататък. Това в момента не се предлага, защото имаме само една зала, имаме само няколко преподавателя и сега стартираме. В един момент ще има много специалности и много направления. Правим разлика между направления и специалности и тук може би е момента да ви покажа и специалностите. Наричаме ги още професии. Професиите в софтуер не мога да го увелича, за съжаление, са ето такива неща. Например, ASP.NET Web девелоперите взимат начална заплата, говорим 1000-1200 лева, т.е. това е заплата, която може да очаквате на първата ви работа. Първият трудов договор, да е на толкова. Backend девелоперите получават нещо в този диапазон, нали? Това са някакви статистики, естествено най-блестящите хора могат и по две да почнат, най-слабите могат и да не почнат. Най-най-слабите изобщо няма да завършат. В смисъл няма да го допуснем. И така, професиите са различни от направленията. Значи, нулево и първо ниво са абсолютно еднакви за всички. Дали ще ставаш QA инженер, дали ще ставаш система администратор, дали ще ставаш Java програмист, или iOS Mobile Developer, или Web Developer, ти трябва да минеш през нулево и първо ниво. Защото това са неща, които е смешно да си програмист и да не можеш да правиш сайт, нали? Смешно сега. Все едно да си такъв специалист по коли и да не можеш да си смениш маслото. Не е нормално, тъпо е. И второ ниво, оттам нататък и на трето, ще има разклонения. Тоест, примерно, ако имаме 400 души, половината група или едната зала, 200 души, ще се насочат към Java и Android, другата група ще се насочат, да кажем, към някакви други специалности, да кажем Web Development с ASP.NET. Не мога да обещая дали ще имаме разклонение още с първия випуск, защото може да не достигнат хората, може да не достигнат преподавателите и най-вече може да не достигнат залите, което вече е много голям проблем, защото създаването на една зала струва много скъпо и много бачка. Значи ние 2 седмици, тук 7-8 човека сме бачкали всеки ден, отделно майсторите, които си правиха там климатици и двойния пот и така нататък. Отделно найема и отделно, че много трудно се намира такова помещение. Не е никак лесно. Ето тук, например, тавана не е достатъчно висок, но правим компромис.
Да се върнем на ниво 2. Най-вариантният план, по който ви ще продължите, е той. Програмиране ELP с езика си Sharp върху Microsoft.NET платформа. Да, знам, че веднага ще тръгнат хейтерите тук, ви защо не учите Linux? Спокойно ще учим Linux. Учим всичко, което се търси на пазара, просто стартираме от C-Sharp и .NET, защото имаме някакси засилка за тия неща, придобита от предишен опит. Аз съм преподавал 4 години ASP.NET и C-Sharp и така нататък. Продължава се търси достатъчно много, за да можем да ви намерим работа не само на всички залата, а на всички кандидати, които някога са чували за нас с ASP, така че не се притесняйте. Разбира се, вие ще получите две основни направления. JavaScript програмиране, което си е много търсена професия, даже по-търсена може би от ASP.NET и ASP.NET. Разбира се, може да превключите и лесно на Java и е факт, че много хора от тези, които завършват при нас, не работят точно това, което са завършили. Причината за това е, че сме ги научили да програмират и че сме ги научили да учат. И като отидат на работа им кажат, ще пишеш ли Android, така ми ще пиша. Колко време ти трябва да научат? Ами 2 седмици да започна и 2 месеца да стана добър. И това е така. Е, мега добър за да станеш, ще му трябва 2 години. Това е така. Вие ще добиете такова ниво, че ще може непозната технология да я научите за няколко седмици и да я работите. Тоест това, че няма значение дали програмирате на един език или друг. В момента, в който научите първите си 5-6 езика, спира да ви пука на какво пишете. И ние това ще го направим още на първо ниво. Вие ще видите, че Java и C-Sharp са еднакви на практика. Почти еднакви, на 90%. Вие ще разберете, че JavaScript е малко по-изчанчено, но знаеки JavaScript, вие вече функционалните езици и скриптовите езици, като Ruby и Python, ще са ви толкова лесни, че ги учите за по една седмица. Факт. Тоест, ние научим на програмиране, ние научим на web технологии, ние научим на бази данни, на фундаменталните знания, за които стана дума. И разбира се, ползваме някакъв инструмент, защото не можем без него. Не можем да не ползваме нито C-Sharp, нито Java, защото трябва да ги учим на теория и ще станем държавен университет, което не ми се иска. Така че, не се взирайте толкова в думичките и защо няма Python, примерно, и що няма Ruby on Rails, ами ще учим ASP.NET MVC, което е клонинг на Ruby on Rails. Тие, които ще учат PHP, ще учат Laravel Framework, което е клонинг на ASP.NET, примерно. Всички ще учат ORM технологии, което е клонинг на Active Record от Ruby-то. Мисълта ми е, че технологиите се засичат. С малки разлики. Все едно, дали ще взема сега един телефон Samsung или един друг телефон? Телефонът си е телефон. Отдолу ръмва операционна система, има си някакъв хардуер, всичките имат дисплей, всичките имат клавиатура и не е нужно някой да може да праща SMS на iPhone, сигурно ще се справите и да не сте виждали никога през живота си. Подобно е в програмирането. И така, какво учим на третото ниво? На третото ниво задълбаваме вече върху софтуерни технологии, които ни дават цялостна професия. Това са в едното направление, ще бъдат бази данни, много задълбочено, с сериозно навлизане и в релационните, и в нерелационните бази данни. Ще учим SQL Server и MySQL, като типични представители на open source и на комерциалните системи. Може би един ден Oracle вместо SQL Server за някои направления. След това ще учим един друг курс приложения с бази данни, това са ORM технологии. Как лесно от C-Sharp или от Java или от друг език да работим с данни? ORM, Object Relational Persistence и Mapping технологии. След това ще учим другите бекенд, това са бекенд технологии, т.е. от страна сървъра, web услуги и cloud технологии. Как да се направим сервиси и да ги хостим в клауда, за да може след това, като си правим JavaScript Single Page Application, да си ги консюмваме или ако правим application за мобилен телефон, да си ги консюмваме. Или всъщност, тук ще учим тая част от програмирането, която ако правихте един Facebook, ще е всичко, което не виждате по екрана. Тая част на Facebook се нарича Backend. Там, където стоят вашите снимки, там, където стоят вашите чатове, там, където стоят вашите съобщения, вашите приятели, те стоят някъде. Те стоят в някакъв клауд, в някакви бази данни, управлявани от някакъв бекенд, от някаква бекенд система, която е широко дистрибутирана и т.н. И в този момент ви
добивате професията back-end developer, ти от вас, които наистина се вземат тия курсове с добри оценки. Тоест, ти можеш да си учил за доктор, ама да не станеш доктор. И при нас можеш да си учил за back-end developer, но да не станеш. Така че професиите и това, което ще учим, са различни неща. Например, един добре справящ се девелопър, като мини през всички тия неща, той ще вземе няколко професии. C-Sharp програмист. Може ли да работи като C-Sharp програмист? Ако може да програмира добре, ако знае обектно ориентирано програмиране още 5-6 неща, той е добър, може да работи като C-Sharp програмист. Ако иска да работи към бекенд програмист, трябва освен да може да програмира, да знае много добре база данни, работа с база данни и web услуги и cloud. Ако освен всичко това, той знае web технологии, той вече става за ASP.NET Web Developer. Може да разберете тук, ето сега, ASP.NET Web Developer изисква всички тия курсове. Нулево ниво, C-Sharp основи. Ето. След това на първо ниво, малко Java, защото не се знае дали един ден няма пише на Java. По-добре да я знаете, отколкото да не сте виждали. Малко PHP, малко HTML и CSS, т.е. повечко. Excellence означава повечко, в смисъл отлична оценка. Teamwork и personal skills, това е нещо, което ще го учим постоянно. Teamwork ще имате във всеки един от тези курс. Тук ще имате Teamwork, тук ще имате и т.н. Още от първите дни ще имате GitHub профил и ще си качвате там нещата и ще си чекалтвате, ще си пушвате и т.н. И малко JavaScript. След това, за да станете ASP.NET Web Developer, трябва да се научите и на серверните технологии. Защото да правиш мобилно web приложение означава да можеш да си подготвиш данните от страна на сервера и да можеш да си ги нарисуваш на JavaScript, за да стане красиво. Например, е този слайдер, някой го е рисувал. Тук е HTML, CSS и JavaScript, това, което виждате на екрана. Ама отзад зад него стоят някакви бази данни. Тия данни не съм ги написал статично, ами може администратора да влезе и да ги промени, да ги едит. Ето това е бекенд частта и не само бекенд. Така, трябва да може да програмирате добре, трябва да знаете обектно ориентирано програмиране на добро ниво, трябва да разбирате от качество на софтуер и да го правите кадърно, да разбирате много добре от JavaScript, защото иначе не може да направите този слайдер и повярвайте ми, има далеч по-сложни неща от слайдер, нали, които са необходими, и да може да работите с Ajax, REST и JSON и да разбирате от някакви фреймворци като jQuery. Ето това се учи до второто ниво и третото ниво вече ви дава още няколко професии. Като вземете базите данните, може да станете Database ориентиран програмист, много джуниор, разбира се. Защото там ви трябва BI, Business Intelligence, разни системи за пререпликация на сервер, малко администрация на бази и така нататък. Database приложенията ви трябва, за да работите с данни от страна на сервера, и Web Services и Cloud. Ако и тия ги вземете, ви добивате професията Backend Developer. Ако разсъхате там в професиите, ще видите, че Backend Developer е почти под множество на ASP.NET Developer. Тоест, нормално е, като завършите с добри оценки нашите курсове и нашата цялостна програма, да добиете едновременно няколко наброй професии. Както е вчера, тук беше едно майсторче при нас, той се оказа, че е специалист по пода, че е специалист по кабелни канали, че е специалист по гипсо, тая стена, по гипсо картони, по такива неща, че може да се катери и да чисти прозорците отвън, че понаразбира от климатици и може и да ти преинсталира Windows. Ами шансът този човек да има работа е много по-голям от човека, който не може нито едно от тия неща, не е ли така? Е, затова трябва да се борите, нали, всички курсове на макс. Друг е въпросът, че денонощието е само 24 часа и повечето хора искат поне 6 часа да спят. Ще имаме и една подготовка за интервю, защото хората трябва да знаят как да се продадат, как да се направят CV-то, cover letter, как да се държат на интервю и така нататък, за да им дадат тая работа, за която се борят. Първото ниво е с по-ниско натварване. Даже някъде имаше тук за университета за нас, имаше една графика, може да ви е попадала, за натварването. Долу-горе как изглеждат нещата. Ето тая картинка много готина. Защото ви показва, че на ниво 0 нещата още не са запалили. Ако сте абсолютно начинаеш, ще ви е долу-горе трудно. Следващите три нива ще ви е много трудно. В смисъл, ако тук
примерно по 6 часа на ден, тук по 10 и нагоре може да ви трябва. Пак говоря, ако сте абсолютно начинаещ. Ако не сте начинаещ, ви може да сте учили в някоя академия, може да сте ходили по олимпиади, може пък да сте случили на готин учител в училище и да ви е научил. При 5% от хората и това се случва. И може тук да ви е 0. Просто да го знаете. Колко от вас знаят какво е форцикъл? Колко от вас не знаят какво е форцикъл? Почти 50 на 50, виждате ли? Тоест, нормално е на някой да, му е по-лесно, защото не тръгва от нулата. Това е положението. Така, тук ще ви е по-трудно на всички, защото ако тия неща ги знаете, вие не сте за тук. Вие вече имате работа, ако това сте го минали. Така, или ще идвате тук само за диплома. Да, може само за диплома. Полагате си всички изпити, които изискваме. Полагате си и в университета, който където продължавате изпитите и си ги вземате. Оттам нататък нивото много на заетостта много пада. Тук ще учим по-яките предмети, като прямо, графика, embedded development, графика имам предвид, да направиш 3D игра с Unity и това ще ви е курсовия проект. Който не направи 3D игра с Unity, просто не взима този курс. И то не е толкова сложно, ще ви направим 2-3 в час в клас, за да ви покажем как се правят. Тук ще учите прямо изкуствен интелект или интелигентни системи го наричам, защото изкуствен интелект е нещо несъществуващо, нали смисъл. До сега никой не го е направил. И така нататък. Тук учите, тук почвате работа от тук нататък и тук доучвате докато работите. И от тази нататък, който има мераки за диплома за висше образование, тук му се добавят още стълбчета, които вероятно ще са някаква е такава натварена. Някъде на средата. Аз лично, докато учех, работя от така на сериозна ангажираност от 10-ти клас нататък. 10-ти клас учихме на смени. Аз бях с втора смяна, около 9 отивах на работа, до към 12:30-1 обядвах, отивах на училище и вечер дописвах. И домашните там бе, хич да не, изкарах 6:00. Но на училището е прекалено лесно, малко ми помогнаха, признавам си, защото бях много добър по програмиране, бях в националния отбор и някой път, нали, как ще му пишете на това момче 5, пишете му 6. И така, но аз работя от ученик и не съм си губил времето и всъщност вече се занимавам с програмиране малко повече от 20 години. В четвърти клас като бях, се захвана за пръв път. Тук е момента да кажа на всички онлайн участници, че колкото по-рано се хванете, толкова по-добре. Всички си мислят, като му стана студент, ще му мислят какво ще работят. В училище, 8 клас, изобщо не му хрумва през акъла, че някой ден ще трябва да има професия и нещо да работи. Ама изобщо. А може да вземе 2 курса в 8 клас, 2 в 9, по един курс на срок, все едно ходиш на кръжок по танце, толкова време ще отнеме. По един курс на срок учебен и един лятото. 3 курса можеш да вземеш като ученик. 8 клас, 9, 10, 11, 12. 5 години по 3, 15 курса. Ако един ученик е сериозен и мисли за бъдещето си, иска да става софтуер инженер, той може в 12 клас вече да изкарва 2 пъти повече пари от баща си. Зависи и баща му кафе, но така средностатистически родител от провинцията взема под 1000 лева, нали? Или около 1000, а един програмист, айде, той на толкова стартира. Така че, на трето ниво аз не продължих, защото се разсеяхме. Втората част е да станете бекенд девелопери, втората част е да се научите да пишете уеб приложение. Разбира се, това е само основа. Далеч не можем да направим мега супер експерти да пишете най-сложните неща на света, но ще учим разработка на уеб приложения, в смисъл как работи HTTP протокола, как работи въобще един уеб базиран софтуер, какво е прием сесия, как се ползва и подобни неща. И след това MVC фреймворци, защото всички съвременни системи за правене на уеб приложения, независимо дали са на PHP, на Python, на Java или на C-Sharp, са MVC фреймворци. Тоест, и като се научите на ASP.NET MVC или на друг фреймворк, след това при включването към PHP и Laravel или да кажем към Python и Django или към Ruby с Rails е въпрос на няколко седмици или дори няколко дни, ако сте по-схватливи. Накрая ще подготвим за работа и
Тук има една фундаментална разлика от традиционната образователна система и тя е следната. В нормалните университети, по-читавите хора, по-умничките, по-бързо развиващите се, почват работа втори-трети курс. Не е ли така? Били сте в университет, имали сте колеги, по-така читавите хора, почват работа втори-трети курс. Даже, сега някои почват от ученици, те са някакви извънземни, не ги броя. Та, при нас, вместо да вълмъчим и да ви кажем, абе, при нас е 3 години, пък да знаем, че още на втората ще почнете работа, ние сме го направили по програма. Тоест, при нас след първата година почвате работа. Ако държите да не работите, не дейте. Но ние след първата година, всеки от вас, който каже, или се цъкне в профил, защото имаме и система, нали, както сте видяли, че търси работа, ние ще го викаме на интервюта. Тоест, нашите фирми, партньори, ще го викат на интервюта за работа и ще му предложат работа. Разбира се, че на най-добрите ще им предложат най-бързо и най-хубави условия. Разбира се, че е така. Тук става, вие понаймате човек, няма да искате той, който е най-кадърен. Нормално. А как измерваме кадърността? Ами, по това какви проекти си направил и колко добре се справяш, което се измерва чрез изпитите. И дали ще вършиш работа, до някъде и параметър на колко си старателен. Ако ти отделяш по 10 часа за домашни, сигурно няма да отделяш по 2 часа за работа. Като ти иш на работа, пак ще бачка здраво, може би пак ще бачкаш по 10 часа, нали? Вижте как наша точкова система и по-високото класиране в нея е директно оценява човека колко добър служител би бил, като отиде в една фирма. Сега, естествено, че някои хора малко сме шмекируват, някои са по-добри по интервютата, нали, например, някои просто се пазарят по-добре, като цигани, искат високи заплати, намира се по някой път да им дават, сигурно сте чували, нали, човек след 6 месеца щаж ще да работи на 3000 лева, да, има такива случаи, но това са си изключения. Традиционно може да очаквате около 1000 лева до 1500, след като завършите при нас. Ти от вас, които завършат отново, ви казвам, няма да са много. Значи, от тия, които са на началните, няма да са большинството, айде да го кажа, по-малко от половината ще са сигурни. От тия, които сте тук в залата, ние въобще ще приемем за обучение максимум ни 400 човека. Ако имате брутално високи резултати, ами 3 групи ще направим, 500, 600, от тия, които са 3000 сега. Тъй, че вие вече сте на 50, не на 50, а на колко процента, нали? На някакви проценти вече са селектирани най-добрите. От там нататък, след всеки изпит, някакви хора ще повтарят или то като повториш 3 пъти, ще дойде къл, че не е за теб, ще се откажеш, нали? Тоест идеята, ако не може да вземете обектното ориентирано програмиране, повтаряте целия семестър, цялото ниво. И така имате още 4 месеца да си го вземете. Което е много готино за хората, при които работят или които не им достига време, защото замислете се, в един традиционен университет чакате за есента, те на есента се наструпват 5-6 изпити, не може ги вземете пак. Нали? И след това нямате лесен начин да научите това, което сте пропуснали. И там обикновено какво става, ми пускат да напред. Вие не знаете азбуката, те ме пускат да пишете. Вие не можете да пишете, те ме карат да пишете есе. Еми, не става така. И при нас, ние го решаваме този проблем чрез повтаряне. Когато не можете да вземете едно ниво, вие го повтаряте. Ако не искате да го повтаряте, свободно сте или да си ходите, или да прекъснете, или нещо друго да правите. Освен това, вие можете по всяко време да си прекъснете обучението и да си го продължите със следващия випуск. Например, искате да ходите на Work and Travel лятото. Много е модерно да отида малко там, да помия коли, да поготвя в ресторант и да изкарам някой лев, който за непрограмист изглежда направо много пари, нали? Съвърнеш $2000, което е една парченце от заплатата ви, която ще имате след 3 години. Но модерно е или да отидете на стаж в някаква фирма и да се върнете, ами ние го разрешаваме това. Прекъсвате и си продължавате по-напред след 4 месеца. На всеки 4 месеца има следващ поток. Сега стига да има места, ще ви закачим за следващия поток. Ако няма, ще е по успех, може би. Или не сме го имали още този въпрос, не сме го решили, но ще се стараем да го предлагаме. Какво следва на втората година?
Ами следват до някъде фундаментални неща, за които е хубаво човек да е поработил. Тоест, ти ако никога не си програмирал, аз да ти обяснявам управление на проекти, няма стане. Като не си работил в екип, като не си видял какво означава задача, какво означава срок, какво означава да изтървеш срок, какво означава да издъни някой от екипа или някой външен доставчик, от който зависиш, който обещава ти свърши работа и просто не я върши, ти не можеш да разбереш курса управление на IT проекти. Не може. Затова тия курсове са изкарани по-нататък. Не всички курсове са такива, примерно хардуер и мрежи можеше и да се учи по-рано. Причината ги изкараме в следващите нива, един вид до някъде може да се счита, че са по-маловажни, нали така, погледнато, когато вече ще работите, пък между другото ще ги вземате. Причината за това нещо е, че те не са абсолютно задължителни за да почнете работа. Ние се опитахме в една година да сбиме абсолютния минимум, максимум, от каквото може да урежем, го урязахме, само и само да направим работоспособни за една година, което е голямо геройство, в смисъл за толкова малко време да научите толкова трудна професия. Имайте предвид, че след първата година ви ще може да работите, но няма да знаете професията, което е нормално. Един стажант, нали, един стажант счетоводител отива там и приписва едни сметки, едни фактури в счетоводява по цял ден, но той не е добър счетоводител. Той не може да ти изгради цялостна концепция как да управляваш счетоводство на една организация, колко фирми да създадеш, как да прехвърляш ДРС-то от едно място в друго и по какъв начин да си направиш ефективно нещата. Нали? Има разлика. По същия начин при нас. На ниво 4 продължаваме структура, данни, алгоритми. Това е фундаментално знание, което трябваше да е по-рано, просто не му намерих място. Това е истината. Софтуерно инженерство, това е как се прави софтуер по цивилизован начин. Управление на хора, управление на ресурси, управление на... Близко е до управлението на IT проекти, но софтуерното инженерство включва по-технически неща. Например, как се направиш билд система, как се прави continuous integration, как се прави, да кажем, система за автоматичен деплоймент и много-много други неща. Какъв е релиз цикъл на един софтуерен продукт? Управлението на IT проекти по-скоро е хора, задачи, срокове, как да ги планираш. Там ще учим Scrum, ще учим Kanban и другите, те наречените гъвкави методологии. Измежду тези семестри ще има много изборни курсове. Примерно, появява се кадърен лектор, който може да води машинен превод, ми каним го да направи изборен курс. Който му е интересно, записва го. Повечето такива курсове може би ще са и безплатни, някои от тях. Сигурно знаете, вече пускаме нещо подобно в умален размер, семинарите. Всеки четвъртък тук ще има семинари на всякакви теми. Абсолютно не ги ограничаваме технически. Примерно ще има за C++, ще има за MongoDB, JavaScript, ще има за, да кажем, регулярни изрази, ще има за криптография, за какво ли не. Вече някои от тях са обявени. На ниво 5 сме съсредоточили хардуер, мрежи, системна администрация, embedded програмиране, системно програмиране. Това е до някъде специфичен скил, който е много ценен, но се търси в по-малки количества и се плаща много добре. Това са жички-джи. Хора, които могат еон шкаф, ако го виждате въгъла, могат да ти го направят. Това са го правили хора. В момента тук е деплойната система, която може да дава интернет за 300 души, от които всеки има два телефона и един лаптоп и това нещо да работи без да пада. Така е обещал човек, нали? Още не е тествано. Имайте предвид, че изграждането на такова нещо изобщо не е лесно. Тия компютри само за да се окабелят, настроят, инсталират, активират и така нататък. 4 човека прекараха последните 5 денонощия тук. В смисъл, прибираха се да спят за по няколко часа. И мрежата да направят, сега имаше там и още някои неща. И такива специалисти се търсят, но нашия фокус като цяло не е за системни инженери, системни интегратори, администратори, а по-скоро за програмисти. Тоест, при нас основното е програмиране и като страничен ефект хубаво е да понаразбираш си да направиш Linux, нали? Защото всеки софтуер, който напишеш, той ръва някъде. И там, където ръва, трябва да разбираш какво се случва. Примерно, нашата софтуни BG ръва някъде. Ама аз не търся системния администратор, за да ми включи HTTPS. Аз съм си го правил HTTPS, защото отишъл съм, купил съм сертификат,
реквестнал съм си това, реквеста, след това съм го подписал, платил съм го, инсталирал съм го, конфигурал съм го, това е администраторска работа, му съм е свършил аз. По същия начин мейл сервер. Аз си го пуснах, аз си го настроих, аз си настроих SPF рекорди, за да не мрежа спама. Аз си пуснах портовете, конфигурах си фаервола, нали, за да тръгне това нещо. Що? Защото в нашия екип нямаме администратор. В малките екипи няма администратор. Или администраторите са твърде заети. Имаме администратори, ама са заети. Така че и тия неща ще ви трябват. И всъщност мисълта ми е, че не си мислете, че тук като почнете работа, вече сте добри програмисти. Аз много се радвам, че успяхме да стигнем до формата Software университет, а не академия. Знаете ли какво става с академията? От години прави академия. Има два огромни проблема. Първият е, че хората учат някъде за диплома и при нас за професия и работа. Това ги разконцентрира. Като стане януари месец и изчезват за по една седмица или идват от дъжд на вятър, пада им успеха, прецакват си образованието и вземат там по някой изпит в другото място и в другото място също не се справят блестящо, даже някой път ги късат яко и нищо, и си пилеят времето и нищо, нито едното, нито другото. Втория голям проблем е, че хората, като почнат работа, спират да учат. И това много сериозно им спира развитието. Не казвам, че на работа не учиш. Факт. Но на работа няма да те накарат да правиш графика, ако си web developer, нали? На работа няма да те карат да учиш структури от данни, ако си web developer. На работа няма да те карат да правиш алгоритми за разпознаване на говор на български език, да му говориш, пък то да пише текста. Това, освен ако не работиш в Google или там в някаква много специална фирма. И това ти спира развитието. Това, че ти игнорираш една огромна част от компютърните науки, ти спира развитието. Моята надежда сега е, не е проверено, е, че заради скапаната диплома, за която мама и татива натискат да ходите да се борите и да сте студенти, ще научите и ето тези полезни яки работи, които са на четвърто, пето, шесто ниво. Дано да се окажа прав. Не е правено, не знам. Надеждата ми е да не зарежете собственото си развитие по безотговорен начин. Това съм го виждал 4 години подред, докато бях в Софтуерната академия. Знаете, Телерик Карим. Та, на шесто ниво продължаваме. Бизнес умения за софтуерни инженери или как от това, че може да програмираме, да направим софтуерен продукт. Пример, VBox. Знаете го VBox, нали? Правен от български предприемачи, изкараха много пари, но това изобщо не е лесно. В смисъл да го напишеш е 15% от работа. Да го напишеш, да работи, да не пада, да... Останалото е да го продадеш, да го маркетираш, да го развиваш, да накараш хората да качват съдържание. Има още 20 такива сайта. Що качват точно на VBox, а не там, а? Е, това е место лъка. Това е всъщност бизнес умение за софтуер инженери. Въобще продуктово развитие. Product Management се нарича дисциплина. Те, които искат с графика да се занимават, Unity ще учим, интелигентни системи и много други. Това са някакви примерни курсове. Някои от тях може да отпаднат. По някаква причина. Аз не мога да си позволя, ако нямам кадърен ректор по графика, въобще да правя този курс. Ще го махна от програмата. Ще направя курс по нещо, по което имам кадърен ректор. Ще се постараем да имаме по всичко. Но не може да направим компромис с качеството. Второто нещо е, много други курсове, освен тези, ще има. Аз не съм ви показвал и другата програмка, Software University Curriculum. Тя е малко старичка, но е нещо е такова. Нулевото ниво, C-Sharp основи, Java Web Fundamentals. Тук са разписани като брой дни, има я в SlideShare тая презентация. Трябва да я ребрандирам, да я пусна, че е малко стара. Вижте колко много неща сме заложили. Photoshop, Search Engine Optimization, Android, iOS програмиране. Тук вече става страшно. За QA, Node.js, PHP, Single Page Apps. И това е актуално към днешна дата и да кажем и до година ще е актуално. След една година нещата ще се сменят. Кой вярваше, че някой ден ще пишем на JavaScript сървърни приложения? Че те двойка ще напишат, ако кажеш, че JavaScript се ползва на сървъра, нали? В днешно време Node.js стана стандарт и така нататък. Еги, Django, Ruby, Python, това са
примерни неща, които ще вкараме. Системно програмиране, бизнес интелидженс, паралелни алгоритми, информационна сигурност. Давам ви ги само като идеи и предварително ви казвам, че програмата ще се промени по две причини. Първо, индустрията се променя или трябва не да я следваме, а да я изпреварваме. Не може да се позволим просто да я следваме или да я забравим, както е в едни други места, че съществува. И второ, че все пак се стараем да имаме кадърни преподаватели. Ако за някой курс не намерим, той просто ще отпадне. Имайте предвид и кадърни учебни материали. Тия слайдове, дето ги виждате, някой ги е правил. Нали? И то не тия, ми ще видите, че един курс е примерно 800 слайда. Което означава едни 2 месеца фул тайм някой е работил за да ги създаде. Това е качествен курс. И така, следва обучение в университет партньор. Преговаряме с 4-5 университета, с някои от тях по-активно. Много вероятно до април да имаме IT университет, в смисъл специално софтуерно инженерство, бакалавър, като партньор. Не искам предварително да ви разкривам имена, защото докато нямаш договор, нали, малко като клюките, абе той е футболист, тя да ходи не знам къде, той ходил да пи ракия. Там и някой журналист го видял. В момента имаме подписан договор за партньорство с MTM колеж. Колеж по маркетинг и търговия, София. Той издава, прави обучение за предприемачи в IT сектора. Ние даваме IT частта, те дават частта по предприемачество. Маркетинг, менеджмент, управление на хора, управление на човешки ресурси, счетоводство, финанси, управление на продукти и много-много такива неща, които са... Абе, с две думи, ако искаш да правиш фирма, ще се сблъскаш с тях. Малко или много. Нали? Ще назначаваш хора, хубаво е да разбираш малко от хора. Ще харчеш пари, ще имаш приходи и разходи, абе, хубаво малко да знаеш какво е ДДС. Нали? И какъв е закона и как всъщност някой път плащаш ДДС, някой път не плащаш, което си 20%. И така нататък, и така нататък. Това е за бизнес частта. За другата ще имаме университети, с които може да вземете диплома за софтуерен инженер. Тук дипломата ще бъде в икономическо направление, професионален бакалавър по предприемачество. Това е потвърденото за момента. Иначе има над 10 университета са свързани с нас. С няколко имаме преговори, но не искам да предварително да ви разказвам някакви неща. И така, сега ще завърша, за да въпусна в почивка и след това малко ще продължа с още някои неща и разбира се с сесията с въпроси, защото съм убеден, че имате много въпроси. Имате ли въпроси? Да. Имате, супер. Стартираме. Март, всъщност днеска стартираме, на 4 март, с подготвителните курсове по програмиране, които са абсолютно безплатни, всеки може да се запише. За съжаление, бройките за присъствено се изчерпаха, така че всеки може да запише онлайн в този момент и присъствено по-нататък някъде май месец ще пуснем отново. Смятаме да ги правим подготвителните курсове на всеки 2 месеца. Април е първият приемен изпит. Ще има много наброй дати за прием. Тоест ще има или 2 седмици, почти всеки ден ще имаме изпити и сутрин, примерно от 10 и след обед, така че ще може и неделя ще има. Така че може всеки да се яви на изпит. Смятаме, че ще имаме няколко хиляди човека между 2 и 3. Май започват обученията и тогава вече всеки от вас, който е прият, т.е. изкарал хубави резултати на приемния изпит, правим класиране и казваме, вие сте прияти на първо класиране. Имате примерно 3 дни да се запишете. И примерно, ако сте на стипендия безплатно, ако сте платено и да платите. Който не го направи в тия 3 дни, теглим летвата по-ниско. Примерно да приемем, че изпитът е 500 точки. Класират се на първо класиране всички с от 200 точки нагоре. Примерно, не знам, може да не падне толкова ниско, може да от 300 точки нагоре. След 3 дни приключва първо класиране, който се записал. След това казваме второ класиране. Класират се всички от 150 точки нагоре. Примерно, може да не е толкова ниско. Трето класиране, 130 точки, под 130 следващия тираж. Тоест ние няма да смъкваме летвата прекалено ниско, защото човек, който не може да реши поне една задача, не може да учи при нас. Сори. Така
това ще е за класирането, това ще се случи в края на април. Май месец започва от обученията. Всеки от вас казва дали иска да бъде студент или не. Ако ви сте ученик, не може да бъдете студент паралелно, закона за висшето образование го забранява. Те от вас, които не са ученици, имат няколко варианта. Първи вариант. Имат вече диплома за висше образование, която ги устройва. Ами елате да се вземете професията и да бачкате. Нямате нужда, може би, от втора диплома или както прецените. Те от вас, които са избрали нас пред техническия университет, да кажем, ученици, които сега ще бъдат студенти, ами избирате си един от университетите партньори. Ще имаме минимум два тогава, които раздават различни специалности, различни изисквания имат. В някои ще се учи математика, в други ще се учи счетоводство. Просто, нали, не мога ви обещая, че ще учите само това, което ви се иска да учите. Университета си има правила и ще ви признае просто голямата част от нашите изпити и ще ви намали обученията, вместо да е 4 години, както е традиционно, да е много по-малко години. Така, тези от вас, които имат право да бъдат студенти, получават студентска книжка, намаление за градския транспорт и т.н. В университета ме питат заочно или редовно, каквото си изберете или каквото предлага университета. Може да, например, Софийския университет не предлага редовно, а заочно. Информатика. Няма такова нещо. Просто няма бакалавър. Другият въпрос е, че най-вероятно няма да работим с тях, защото те са много големи и се водят все едно конкуренция. Къде ще бъдем? Тук в тази учебна зала до стадион Герена, близко от центъра, от студентски град не е най-приятното място, но това е положението. Информация на сайта и на Facebook ще получавате редовно, както и по имейлите от вас, които са записани. За университета сигурно ще имате страшно много въпроси, какви са програмите. Там ви казвам, отлагаме този момент за април-май с университета, защото тогава ще имаме повече от един университет и тогава ще поканим на живо представители на тези университети да ви разкажат как те обучават своите студенти, както аз сега ви разказвам, как ние обучаваме на програмиране нашите хора, така те ще обяснят как те обучават на предприемачество техните хора и дали стажа, примерно, ще ви е на Софийската фондова борса, да кажем, или ще бъде в някъде друга, или няма да имате стаж. Нали? Това е до почивката, може да не си тръгвате, или може би е добра идея да не си тръгвате. Въпросите, понеже става много дълго, ще ги запишем отделно. Предлагам ви почивка, сега да видим колко е часа. Часа е 14.38. Почивката ще бъде в 15 да започнем. Ще ви доразкажа още няколко неща. И въпроси поне един час. Абе, колкото въпроси имате, на толкова ще отговоря. Нали, ако трябва и 2 часа само въпроси ще имаме. Имаме тук мобилни микрофони, ще ви раздам и така. Почивка!